Чести препятствия за добро сукане. Когато детето виси на гърдата, устните обхващат само зърното и малко от ареолът. Тогава то се затруднява да изсуква достатъчно количество мляко и е възможно да ви разрани. Когато предложите на детето гърда, преди да е отворил широко устичка, особено ако притиснете зърното и ареолът към полуотворената уста, има вероятност то да се покатери по зърното с венци и да ви причини болка, охлузване и нараняване. Тогава, когато го слагате на гърда, докато то плаче, може да се получи същото. Ако не поставите тялото на детето на една линия, с глава извита настрани, коремчето към тавана, то ще бъде отделено на голямо разстояние от вас. Има вероятност, дори ако е засукало отначало правилно, да се изплъзне от първоначалната позиция, да ви разрани и да не може да изсуче достатъчно кърма. Ако при слагане на детето на гърда оставите между вас и него долната му ръчичка, това ще допринесе за по-голямо разстояние помежду ви. Когато поставите детето на гърда и насочвате зърното към долната устничка, то навежда глава напред, залепено с лето си към гърдата и не може да отвори широко устичка, за да поеме голяма част от ареолата. Опитайте се да отворите широка уста при силно наведена към гърдите ви глава. Не се получава, нали? Когато видите, че устните са обърнати навътре, най-вероятно детето е засукало плитко. Когато детето е новородено и главичката му е високо в лакетната ви ямка по време на сукане, най-вероятно позата ви не е много удобна. При това положение сигурно сте се завъртяли в кръста, за да се нагодите към детето, защото лакетната ямка е разположена настрани от гърдата ви. По време на кърменето, тялото ви се изморява в тази поза и заема неусетно по-удобна позиция. При това постепенно можете да се нараните, да се наруши синхрона в сукането и съотношението между бебето ви и вас. Ако нямате опора на гърба и ходилата си, тогава може да се появи болка в гърба и ръцете, която да ви накара да променяте периодично позата си. При това може да се наруши ефективността на сукането. Когато ви боли, изтичането на кърмата става по-трудно и бебето ви трябва да полага по-големи усилия.